Сидоров, благодаря ви в началото, че се отзовахте на нашата покана за новата рубрика «Различните интервюта». Сега ние сме във вашия кабинет. Искам да отбележа за нашите зрители и читатели, че тук се чувствам нещо средно между Лувъра и да, има доста картини. В същото време следите вашата телевизия, включително вие сте издател. Какъв е Волен Сидоров? Журналист, меценат, политик, върху който се крепи управленската конструкция. Какъв е Волен Сидоров? Не знам дали съм такъв основен стълб, който крепи конструкцията, обаче съм наистина много различни така, лица и много неща се преплитат. За съжаление, през последните години някои от тези мои същности не бяха проявени, защото когато си в политиката, ти влизаш в едни релси, влизаш в едни рамки, слагат ти една щампа и много е трудно да излезеш от щампата. Сега напоследък мисля, че го правя, защото са се успокоили нещата. Няма тази истерия, която сме виждали през годините и имам възможност да покажа това, което съм всъщност аз. Аз съм човек, който преди всичко работил със словото, писаното слово, с... Ето тук срещу мен е колежката, с фотоапарат съм работил, с четка рисувал съм. Тоест аз съм човек, който съм се занимавал с различни дейности, които се повече клонят към изкуството, отколкото към това, което наричаме политика и което обикновено натоварваме с негативно звучение, с негативен смисъл. Което е грешка, между другото, защото политиците са част от... Не сте толкова лоши хора. Политиците са част от нацията. Те се избират от хората и когато кажеш, те политиците са лоши, застава въпроса, а ти какъв си точно? Защото ние сме един народ, един корен, не сме така израствали в различни прослойки и сфери. В България няма разделение на класи, на елити и простолюдие толкова сериозно. Така че, дето се казва, всички сме от една общност. И да посочиш политиците като нещо лошо, отделно образование, не беше правилно, не беше хубаво през тези години. То е удобно, за да прехвърляш така негативното, черното, но също време е коварно, защото ти самия, който казваш, те са лоши, пък аз съм добър, лъжеш себе си. Във всеки един човек, и политик, и не политик, има и добро, и лошо. Има, да, има и светлини, и сенки. И аз се радвам, че в момента, понеже ме питаш кой е Волен Сидоров, какъв съм точно, че мога да покажа тези страни от себе си, които са били недобре показвани през годините на обществената известност. Иначе хората, които ме познават отпреди, знаят, че съм се занимавал с изобразително изкуство, с фотография. Чиновника в асансьора, от чието джоб се показва работническо дело, една от вашите творби, една от вашите платна. Къде се намира този чиновник, между другото? Ами имам само фоторепродукция. Самото платно е изгубено през годините. Не знам къде. Може и да излезе от някъде, ама просто се загуби. Нещата, които рисувах, просто се затриха. И аз бях небрежен към тях. Нямах така някакво самочувствие, че съм художник, който трябва да ги пази. Беше етап от живота ми, в който проявявах някаква част от себе си. Има и една жена такава мина, еротична, която чете нощно четиво преди... Да, да, бяха не лоши картини. Сега показах... Тя коя е? Кой беше прототипа? Коя беше прототипа? Сборен. Сборен образ е. Винаги е така при хората, които творят, дали ще е литература, дали ще е изобразително изкуство. Винаги се сборни нещата, защото не можеш само да се фиксираш върху един човек. Обикновено и в романите, и в прозата, и в поезията е така. Образа на лирическия герой, да го кажем, и образите, които там се очертават, винаги са сбор от преживяванията на човека, който твори. Важното е, че през всички тия години съм се опитвал да изразя себе си дали през образ, дали през писано слово,
мерена реч или проза или публицистика. И това възпита в мен всъщност мисълта, дисциплинира моята мисъл така, че когато вече влязох в политиката, когато се налагаше да говоря пред хора, когато се налагаше да изразя ясно и точно това, което, за което така се боря, аз вече можех да го правя, защото бях преминал през, ако щеше, през вестникарската школа. Тя е най-добрата всички школа. Всички изразни средства са били вече да, развити. Вестникарската журналистика е най-добрата школа да така подобиш е. Мисълта си, да говориш кратко, точно, подредено. Те не случайно дават примерите с писатели, които са минали преди това през вестници. Нали, един Хемингуей и други такива подобни, които след това стават много добри разказвачи, просто защото вече са свикнали да говорят кратко, ясно, точно и като добавиш и образно мислене, става, получава се. Добре, съпругата ви не би ли потиква да я нарисувате и не вече не като събирателен, а като конкретен образ? Напоследък много ме питат за това, но това е... Надях се да съм оригинална с този въпрос. Не, питат ме, защото интересно е мен. Хората, които присъствах, аз открих една галерия тук скромна преди няколко седмици. Интересно е ме дали бих се върнал към рисуването, защото включително и мои приятели художници са впечатлени и казват, ти си рисувал не е лошо. Дали би се върнал към това? Трудно е, защото това е за мен някакъв етап от минало. Ти се запалваш по нещо, правиш го, целия си в него, после това отминава. Така беше при мен сега. Да не знам дали ще се завърна, може да се завърна към това. Бих се опитал, между другото, но сега вече е много по-трудно, защото всеки ще се вглежда с това, което съм нарисувал, ще му търси кусурите. А тогава не ми е пукало как. Не съм го правил за изява, за слава, правил съм го за собствено удоволствие, за изразяване.